дошли, скъпи гости! Добре дошли, приятели, на празничната вечер, организирана от ръководството на община Червен бряг. Да потънем в вълшебството на коледните празници. Да открием нещо ново. Да си спомним за направено добро. И разбира се, да се повеселим. Надяваме се, че ще ви е приятно всички заедно тази вечер да поставим началото на тържествата, посветени на едни от най-обичаните и тачени празници в цял свят. Рождество Христово и Нова година. И споделим вълнението си от очакването на грейването на светлините на коледната елха. Преди повече от 2000 години, в една тиха и свята нощ, когато изгряла Витлеемската звезда и огряла раждането на Божия син, се родила и надеждата за човечеството. Тази надежда се превръща в празник, който чества целият християнски свят. Може би и ние ще успеем да зърнем своята пътеводна звезда, която да ни дари с повече доброта и обич и да осветява пътя ни напред. Дядо Коледа! Добър вечер! Ето ме без сняг отново в Червен бряг. Традиция! Отново съм тук сред вас, скъпи приятели, които с вашите възторжени възклицания и аплодисменти ме посрещате всяка година така радушно, с топлота. Я съм сигурен, че в новата 2016 година всяко от вас същество ще твори добро, за да го събере накрая, че тежък чувал, да го събере накрая в един прекрасен обакован пакет, за да си каже: Дядо Коледа, прими нашата добрина. Това, което сторихме за цялата 2016 година, за да получим от тебе подарък. А сега най-добрите, които през 2015 година са слушали. Най-добрите, които през 2015 година са изпълнили всичко това, което са мечтали. Най-добрите от вас, на близък план ще получат своите подаръци. И аз си мисля, че... първия подарък е за нашите приятели, които ще отразят това прекрасно тържество тук, на 2015 година, чест на Рождество Христово, чест на Коледа, нашите приятели от кабелна телевизия ЕТА. Много съм доволен. Дядо Коледа, ти поспи, ние за тебе ще работим. Позволете ми на това момче зад камерата и първия подарък. Кажи сега ти! Така. Сега, тук пред вас, докато аз раздавам подаръци за най-добрите тук пред мен, а тук за микрофоните ще излязат децата от детската вокална група с художествен ръководител Антонета Павлова към Народно читалище Никола Йонков от Царов 1908. Да ги посрещнем подобаващо с аплодисменти! Хайде! Зазвива града, цял светлина, една бяла пелена,
аплодисменти за детската вокална група, за Донета Павлова, ръководител, за тях, за тези прекрасни деца, с тези чудесни коледни песнички за настъпващата Коледа. А сега... Празничната вечер е организирана от ръководството на община Червен бряг. И за мен е удоволствие да поканя кмета на общината, инженер Даниил Вълов. Заповядайте. Народът го иска, традицията повелява. Вие сте господин Вълов. Уважаеми съграждани, уважаеми гости, скъпи малки приятели. Както стана традиция в нашия град и в нашата община, в началото на месец декември традиционно по подобаващ начин отбелязваме започването на коледните и новогодишни празници. Затова се радвам, че тази вечер отново сме заедно и че сме толкова много. Разбира се, най-напред най-важните пожелания за здраве и късмет към всички и разбира се, празниците, които предстоят, да бъдат светли за вас, изпълнени с доброта. Нека всеки един да направи жест към приятел, съсед, съученик, да направи едно добро, така всички ние ще сме по-щастливи и празниците ще са по-добри. Пожелавам ви много веселие, здраве, щастие и цялата следваща година да е изпълнена с успех за всички вас. Да сте живи и здрави! И чакайте, господин Вълов, уважаеми дами и господа, господин Вълов е домакин, а по Коледа в къщите ходят коледари. Хайде с аплодисменти да извикаме коледарската група! По традиция, господин кмета, господин Волов, заедно с всички вас да запалим
светлините на коледната елха. Вие сте, господин Волков. Сега, внимание, трябва да се брое силно и на висок глас, тъй като няколко години елхата я нямаше. И затова всички заедно и силно. 10. 9. 8. 9. 6. 5. 4. 3. 2. 1. И нека с вашите аплодисменти, не чувам аплодисменти!